И здравейте хора, аз съм Карио БГ, това е четвъртия епизод на БГ Мафия и днес пак ще вземем да правим нещо, не ми пука. Сега имам някакви парици, не ми пука. Кой е, вжила ли съм педерас на Еван? Майка ти ще има, просто там бе! Какво ми пише? What the fuck? Яба, някой ми пишеш тук. Ето, добре, здравей. Оле беше, колко имаш? Сен, добре, кафето се. Миров, майка ми ще еба на този Миров. Сам се прави на някакъв много по-умен от мен. Бе, нещо съм ожила, бе. О, верно, някой ма... Fuck you! О, не, няма fuck you, sorry, брат, майка ти. Много съм си пинал. Малко се бях с приятел там си пинах, ама не бе никакъв проблем. Чейч малко. Аре. И добре бе, какъв късмет ми изкараш, че ми хориш на майка ти путката. Файт! Те спече са луди хора. Я бе, те съм зареден. Мри бе. Прекъсвам. Саботаж, мама ти ще ева. Майка ти грозна. Не бах ли че аз путкенското гънкарче бе, педерант. Майнинката. Бах речката. Саботажи. Я бе, никога не съм го пробвал ти обаче. Ще се пробвам да саботирам ти. What the fuck? Гранатирах го. Да, мама ти. Кур. Те се гранатирах за нищо. Те така бе, за нищо се гранатирам аз. Правя се ляк кеф за кеф. Хора на хората и си бахте речи, които ти казвам. Простоти след простоти. Ти да му наеба путката, мамина грозна. Как ми пише? Коста тук е. Колко са ми писали? Мама ви! Бах, педераския скай. Ти пармин си педерас тук. И ще само да се обара на някой. Ако ти кажа, ако ти споделяш, ще остава в този сервер, Никира. И представя се. Първо ние сме 6 човека. И после от един път дум. И сега сме 26. Ебал съм реч, които съм ебал, газа му ебах. $7 за 4. Майка ти! Какво си дал? Пара го набрал, путките му да му еба, майката ще му еба. Убих някакъв и ми дай $7, той си схъбих 4 кръв. Да му го набра. Казвам ти ще гръмна целия педараски батальон тук. Гледа са онлайн, мама ти Искаш онлайн. да те добавя в дискусията, с който аз си говоря? Не бе, чек са. Я бе, къв си ти бе, педерас, майка ти. Гръм. Гледай сега всички излетиха. Останахме 1, 2, 3, Да, 4, да, да. 5, 6, 7, 8 човека останахме. Бах ти лота рот. То си сложил железната завеса. Железна завеса, Перля. Не.
Нещо дето защита от завоташ и гранати. Ма, Гранати. ти виж, ти сега ще правиш. Гърме. Гърме като педал. Аре. На CS ли играеш? Не, нацепен съм в БГ Мафия да ги еба. О, пласт. Сега ще бласна марш. Ти изобщо още играеш Майнкрафт. Играя, да. На коя версия ти е? Ами... 1.7.2. А, така. Искаш да ти дам IP. Аре, де? Омага, Power петиция имам книга. Въз! Откъде, бе? Да, не бе, тук има евент, знаеш колко много книжки имаме, сега ще ти споделя да виж колко много книжки имаме. Въй, ядай. Пъкан съм. Честа ми ще гръмне. Виж, гледаш ли? Сподели, ти малко. Гледаш ли, бе? Гледай. Гледай. И хората го гледат. Въй, каква кучка Гледай, си гледай, ти, гледай, бе? гледай. Гледай какво става тук. Каква кучка си ти, бе? Ота! Пауърки, глупости. Бах, покука, хора! Това! Бах ти. Мога да ти направя фулсет, ако искаш. Имам 3. Я, бе. Гледай, 3 фулки. Мах ти казето, брат! Чакай, може ли да тук ме имам даже зарани, още. Бегър? Гледай ми меча. Оле-лей. Че бе. Той е тъп. И той е тъп. Майко имах една шарпнес. Чакай, ме! Я натисни таба да видя колко какви хора има. Натисни тап. Тап, не си. Не знам, бе. Тейп тап, Брункс, Туисти, Ендерман, не го познавам. То за Каро не го познавам. Не ми говори се едно съм 5 годишно. Не да знам. Ти снимаш ли, бе? Не ми дава в момента снимам. И гледай какво имам в Ender честа. Ти го видях. Ама в Ender честа е най-малко. Уоу. И още и тук имам 2-3 стака. Уоу, скрин, мадафака. Шит, Аз съм на второ място в топ килове. И хора, това ще е за четвъртия ми епизод. И до следващия видеоклип е и чао.